Акция, проведена съвместно от служители на Зонално жандармерийско управление Бургас и полицай от районно управление Стралджа, както и звена на общинската охрана, се проведе в община Стралджа. Заместник кмета на общината Гроздан Иванов от квотата на Атака каза за телевизия Алфа, че акцията е рутинна и се провежда всяка година в началото на зимния сезон, откакто Атака участва в управлението в общината. Целта на акцията, по думите на заместник кмета на Стралджа Гроздан Иванов, е да бъдат респектирани жителите на ромските махали, които смятат, че могат безнаказано, незаконно да секат дърва от държавния общинския горски фонд. Иванов обеща конфискуваните дърва за огрев да бъдат дарени на социално слаби българи от общината. Акцията е рутинна, тя откакто ние сме на власт, откакто Атака е на власт в община Стралджа, се прави вече всяка година с началото на зимния период и цели основно да респектира хората в циганските махали, които си мислят, че ще могат безнаказано да ходят да секат общинския и държавния горски фонд. Пресни са примерите в много така цигански гета в България, в които това нещо се случва. Нашата цел е да не позволяваме това нещо да се случи и имаше ефект определено. Няколко каруци бяха конфискувани с крадени дърва, като най-важното от това всъщност е, че тези крадени дърва ще бъдат дарени и раздадени на възрастни хора, българи, които нямат възможност да си закупят дърва и да се отопляват през зимния период. Поемаме ангажимент и аз и кмета на общината, че тези дърва ще бъдат раздадени на възрастните хора, които трудно свързват двата края, както се казва. Отделно актовете ще бъдат много големи. Това е наша практика също от 3 години от началото на мандата. Всеки един, който краде, получава акт минимум 1000 лева. Специално тук ще бъдат 3000 актовете. Позволява го закона и наредбите, по които са писани актовете съвместно от полиция, жандармерия и общинска охрана. Така че Стража работим по плана Сидеров, без прошка към хората, които нарушават закона.